Има ли някой тук? Има. Какъв е този стръмблю? Днеска сме 19 истинския. Взимам такова, взимам фенерчето и да тръгвам бате. О, страх ме. What the fuck is that? Защо някой е бил? Какво беше това? О май гад, мило! О! Какво беше това? До сега не съм умирала. Не.